За да си спомним заедно за Младен. Той беше изключително свързан с този театър. 51 годишната история на театъра на 8 дневни постановки на наша сцена. И последно имахме планове за следващи общи съвместни след малко ще чуете неговия глас и слово и ще видите образа му в един отрязък, един отказ от интервю, взето от него през 2006 година от Галина Рулева, която също е в салона и на която благодаря лично за това, че е запазила в архива си това зашеметяващо наистина интервю цялото, което беше по някакъв начин възстановено. Да след малко ще се наследим на Младен и ще открием неговия барелев, чието автор е господин Георги Чакъров, който е сред нас, благодарение на когото тази великолепна идея, която беше на съмишленици, колеги и приятели на Младен, сред които Стефан Мавродиев, Иван Несторов, Марин Янев, Христо Бойчев, може би и още много други, може би аз не знам всички, които са взели участие и съжалявам, извинете ме, ако пропускам някого. Също така благодаря и на целия екип на Театър 199. А сега моля Младен, извинете, много се вълнувам, Мартин Киселов за няколко думи. Добър вечер на всички. Благодарим ви, че дойдохте. Ясно и точно това, което ще правим. Тук сме по повод откриването на барелефа, както разбрахте, но решихме да направим едно малко видео преди това, в което да пуснем въпросното интервю госпожа Галина Рулева с снимки от различни периоди от живота на Младен. Каже. Интервюто е много интересно за това, че той разказва за целия си живот вътре. В този конкретен въпрос той говори за еднодневките и за това как човек да не бъде еднодневка. И когато си говорихме за това с Иво и с Иво Киселов, моят брат, когато съм малкият, представете си толкова голямо леко. Когато си говорихме с Иво и след това и с Ани, по този повод си казахме, че въпреки, че интервюто е взето вече преди 10 години, всъщност от 2006 година, когато Младен поставяше тук в Народния театър, то не спира да бъде страшно актуално и то точно за голяма част от вас, които сте тук в салона, които сте хора на изкуството и едновременно с това оцелявате днешна България. И си казахме, че може би гласа на Младен е по някакъв начин вълшебен начин да ни върне хем неговото присъствие, хем да ни каже нещо, от което можем да имаме полза и днес, и да ни успокои, че проблемите, които ни се струват, че ще заемат целия ни ден, всъщност може би ще изчезнат утре сутринта, ако просто погледнем на това по-розо. Но да не интерпретирам татко си, че не бива много смел да става човек. Оставяме ви на видеото. Много интелигентен мъж. Спомням си, той прави една пиеса с Ефрос 60-те години, която се каже "Снима се филм". Един от хитовете на Ефрос от младите години. И там има една реплика от тази пиеса, която в момента си спомних и просто мисля, че отразява това, за което говорим. Героят, който е кинорежисьор, чийто филм се спира в момента. И около спирането на филма върви цялата история. Това е такъв един миг, за мен е така особен, с откриването на барелефа на Младен Киселов в 199, защото Младен Киселов е един човек, който
с който ме срещна живота и с него сме споделяли най-истинските ни, най-съкровените ни вълнения и мисли и чувства за театъра и сме работили един период много благотворен, между другото, който започна от 1999-1972 година. Между другото, ние сме в един клас на Методи Андонов и на Сърчеджиев. Той втората година замина да продължи образованието по режисура в Съветския съюз тогава, при Ефрос. Когато стана дума за това, че трябва нещо да се направи, ние си помислихме всички колеги, приятели, с които сме работили много години заедно, какво точно. И понеже на Христо Бойчев му хрумнало за този барелеф, който да бъде направен в 199, споделил с Иван Несторов, мой колега и приятел от Младежкия театър. И той ми каза: Мавро, така и така. И аз си помислих, сега, това е бая тромава работа, бюрократична и така. И тогава се сетих за едно много просто нещо. Вика, ние имаме една златна възможност. Чапкънов е наш приятел, мой личен приятел от студентските години. Ще отидем при Чапа. Ние едно време викахме Чапкъна. Чапкъна ще отидем. Ще го кажем за какво става дума. А той понеже много добре знае за какво става дума. И ще направи това нещо и ще минем без всеки бюрократични глупости. Направо от извора ще пием водата при Чапкъна и ще занесем, където е мястото в театър 199, но за тази цел трябваше Ани Монова да каже да. И тя прегърна тази идея, защото тя беше също в тази връзка беше говорила нещо. И така отидохме при Чапкънов с Ани и той каза: разбира се, и слава Богу, този проект най-накрая видя сега живот от тук нататък, бял свят. Много съм така вълнуван, защото така, за един миг се върнах в едни много вълнуващи за мене периоди от нашата обща работа и нашия общ живот с Младен Киселов. Изключително съм щастлив, че в този период на безвремие, безкултурие, безценностност имах щастието да присъствам на такова събитие, почитащо паметта наистина на човек, който аз лично много съм ценил през годините, а пък сега всеки един посетител в този страхотен театър 199 ще може да си спомни за него. За тези, които не го помнят, ще научат кой е той и малко по малко ценностите ще започнат да се връщат. Моята работа не е да приказвам, а да си я свърша. И все пак, понеже живееме в много идиотско, свинско, безпросветно време, в което думата култура изчезна изобщо от речника на вождовете ни и то от години насам никой не я споменава. Да не говорим за това какви пари се отделят за нея. Това, което се случва днес в театър 199 е един малък, макар и така нищожен поклон към един голям човек, голям режисьор. Младен Киселов направи каквото можава в живота си с достоинство и благородство. Това, което направихме днес в театъра, е един малък поклон. Съжаление, аз нямах възможност да се срещна с Младен по работа на сцената, обаче пък моята майка Рут Рафаилова е била щастливка. Тя играла няколко представления при него и все в хубави роли.
имаме няколко снимки от Най-мъдрия си е малко прост с Никола Анастасов, двамата си и с Илия Добрев, и тя си е партнирала с тях. Още от тези снимки, от една особена, как да я нарека, михалковска атмосфера, мама твърди, че всички актьори са били влюбени в него и тя казва, той не насилваше актьорите, не ги занимаваше с своите егоистични концепции, а ги провеждаше леко и любовно.